Господи, как бъде спокойно. Читатели и зрители на Заперник, намираме се на улица Софийско шосе, където виждаме един проблемен стълб, който се саморазрушава според близки съседи. Уведомили сте енергото? Уведомиха младежа, който работи в енергото. Имате позната, това е съседка, която има познат в енергото и е уведомила. Ето от този магазин е момчето, да? Работи там, даже беше дежурен този ден, когато дойде тук, отиваше на обяд, аз го уведомих. Погледнах, защото нямаше абсолютно нищо. Като станах сутринта, видях, че от тази страна е паднало. Може би колите, някоя кола, като е обикаляла тук и да е ударила в... А от колко време е този проблем със стълба? Ами една седмица и повече. Една седмица и повече, виждате. Стълб, на който виждате, е закачено високо напрежение, има и наклон, може да се види. Горе-долу като кулата в Пиза се е понаклонил. Има още обаче за... Добре, че ви пък минахте. Ето, виждате този опасен стълб на улица Софийско шосе. 50. Граждани... На... Кой номер? Ние сме 54. Точно на завоя, ще Точно на завоя на улица Софийско шосе 54. На Стара планина, казва жената. Е проблемният стълб, който може да се стовари и да направи много бели. Не само с електрозахранението, ами и на тази къща, която е тук в непосредствена близост до стълба.